Започването на влогове, тъй като това е моят първи влог. Може да не е много добър, може е добър, но в момента ще излизаме с приятел, така че да, сега ще нямам просто дейли влог, дейли влог, така че да, хайде. И добре хора, тръгнахме отново по моята улица, в момента отиваме да заберем Иван. Знаете го, виждали сте го видео, той иска отново да участва в видео в този дейли влог. Поне времето е хубаво, поне това е хубаво нещо, поне времето е хубаво, не е студено. Надявам се да не завали. Така че да кажем, че това ще е малко приключение, в което ще бъдете с нас. И не знам всъщност какво да говоря, защото, както знаете, силно топло на повечето на моите години ежедневието е също. Училище вкъщи. Може пишете в коментарите дали искате да снимам още такива видеа. Естествено се абонирате за канала, за марката да получавате известно като кача ново видео. В другото нещо, което искам да кажа е, че този влог може да е кринч, в смисъл наистина. Може да е кринч, тази камера изобщо ми е удобно да стоя така с телефона, защото ръката ми умалява. Това е ужасно топло. Така че да, в момента отиваме към него, защото ще разхождаме кучето му, надявам се да няма някакви гафове като миналия път, защото миналия път щях да падна. Не се смейте, щях да падна заради неговото куче. Няма никой, не знам защо, събота 11 часа. Няма никой, се едно... Не знам. Буквално никой такъв парк. Някакви кучета разлах. И общо взето отиваме към него. Ето малко от улицата да видите. Какво виждам. Поне времето е хубаво наистина. Обаче хора, че завика времето наистина е ужасно топло. Ще е хубаво да отида да си купя вода, защото наистина разбирам, че е лято, ама то още сме в началото. В смисъл, поне може да е малко по-хладно, то от сутринта вода тук 22 градуса, се едно, не знам, в Дубай ли се намираме, къде се намираме. Направо не се диша то. Може аз направо не мога да се представя на 40 градуса, какво ще правим? То 40 градуса тук в тази част на България си ги удра 40 градуса. Понякога даже стига 41-42. И да, това, което исках да кажа. Почти съм до Иван. Почти. Още малко. Та улица е изключително разбита и пълна с локви, така че да не поглеждаме към земята, защото не е особено приятна гледка. Не. Добре хора, аз говоря рандом неща, в смисъл каквото ми дойде на къла, това е, защото все пак влог, нали? Трябва да се говори тук. Ама накрая да не стане като подкаст, 3 часа говоря, не е само 2 минути. Някакво става нещо. Сега трябва да пресека този път. Най-натоварният тук като магистрала е. Така че... Да пресечаме, хайде. Да пресечаме пътя. Пресечаме го. Добре, пресякохме, живи здрави сме, няма проблеми. Гати пека. Аз ще мога ли да мина? Да. Добре. Успяхме. Я да видим сега какво става тук. Какво става тук така. Но тук ли е? Вижте колко красиви рози има. Всъщност те би се увекнали, но те са красиви също. Хора, скарахме кучето му, ще го разхождаме.
Това куче вече ме удари 10 пъти. Краката. Взимай. Защо да взимам? Защото Ето трас на вратата, видя ли? Хора, вече сме с кучето. Навънка сега ще го разхождаме. Той ми даде тук кришката, повода и вика дръж. Това куче ще разбие вратата, аз го гледайте. аз ще го слиза. Да го правиш. Той иска да излиза вече. Еми даде, да изчака малко. Добре, хора. Ще видим. Хора, искам да ви кажа, че... Искам да ви кажа нещо. Колко съм зле. Минахме покрай магазина, който е и там. И аз не си купих вода. Бях казал, че ще си купя вода. Изнядно от това куче, без да го забудаш накрая. Уи! Това е да имаш ненормално куче. Просто гледайте за какво стана въпрос, гледайте. Той, че просто... И аз го разхождам, то при мене наляво, надясно, напред, назад, миналия път чак да падна. Ще виж какво става тук. Не стига, че това цялото нещо е ми и топло, човек. Топло. Не знам, 25 градуса ги има. То на тази камера нищо не се вижда. Не знам дали нещо се вижда на този влог, това цялото нещо. Не знам. Не знам. Спънах се бутилка. Къде натам, нали? Ще ходим натам. Там има кучета много. Хубаво, добре. Искам да тъпча като. Хубаво, добре, просто. Казвам. Искаш ти чай? Ще тичам. Добре. Да, разхождаме кучето му, което е доста лудо. Ето в момента тук се спря. Как сте? Как ви върви живота? Хора, приятели, всичките. Защо това куче, за Бога, се спира на всяка една крачка, която се направи? Защо Иван това куче се спира всяка една крачка, която се направи? Защото куче иска да ме лиши. Буквално доварите, стълбовете. Гледайте, ето за какво говорим буквално. Да, по рандъм улица, която не знаем къде я води, но ние минаваме. Много е неудобно да държите камера. Защото не съм свикнал да снимам вкъщи, къде телефона си го подпирам на нещо. Ама така да го държа е много неудобно. Не знам за кой път го казвам вече, не знам. Просто е много неудобно. Това куче... Добре, за него ще рай, когато отидем на реката, просто поне там ще може да говорим нещо и не знам. Но да, ще се включим оттам просто, защото не знам какво да говорим. Хора, не знам, май си изгубихме в собствения си квартал. Колкото е ненормално да звучи. Ама то ние ще се оправим. Вчера казахме така, ама се оправихме. Така че всичко е топ. Върнем тук и да, асфалтов път, който не е хубав асфалт, естествено, но... Решихме да тръгнем по асфалта. Да. Знаеш ли... Аз знам къде сме. Да, ето казах ви. Казах ви, че ще се оправим. Казах ви. Оправихме се. Поне хора, има сянка, където можах да седна най-накрая. Но отново няма къде да си подпра телефона, който е лошо. Отново трябва да държа този телефон, колкото и неудобно да ми е. Какво направи? Хора! Изтървахме кучето. Чакай!
хора изтървахме кучето, изтървахме. До след малко. Кучето е хванато, колкото е близо да изглеждам, просто в момента държа кучето. Надо, къде си? И нещата май са извън контрол. Не знам. Добре, защото ако Проблема е решен, хора, кучето го вързахме. оправихме се. Оправихме се, както всеки път сме се оправили. Към това ли ще ходим? Към Царградския? Ама аз не искам да ходим на Царградския. Ами моста. Сега аз искам наистина да ида на сянка, защото накрая ще пукна. Ще пукна честика. Знам. Поне водата топла ли е? Тая река. Не е топла, студена е. Ужас тут. Ужас. Добре. Така. Отивам на сянка. Харесвах се едно местинце, където много готино. Да си седиш. Направо такъв ужас. Той се притеснява, кучето му избяга, трябваше да ходя да му гоня кучето. Хора. Направо. Дано не го изтървеш пак. Ще трябва през ръката да минава, за да го хвана. Гледайте. Гледайте. Иван и кучето, гледайте. Какво направи пак? Тук има водни кончета, много са интересни, сини са. Много са интересни. И общо взето това е. Ето към да колко е готино на ръката. Буквално. И... не е приятно. А той Иван не знам защо не участва в това видео. Аз само снимам. Ще паднеш, бе! Ще удавиш! Той косура на мое видео да умре човек и вече не знам. И не знам какво да кажа просто. Наистина не знам какво да... Мисля, че след малко се прибираме към тях. Мисля, не знам. Но ще видим.